الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. С благословите на Бога, днес започва годишно събрание в Великобритания. През тези дни много да се молите и онези, които имате възможността да дадат седека пари по пътя на Бога, че Бог на събранието да прави успешно и благословено и всички хора, онези, които тук участват и в различните държави Ахмади, които живеят, които чрез МТА ще гледат излъчването на събранието, да се молят за успешно събрание и да Бог да ни пази от враждебността на враговете. В миналия петък аз онези работници, които служат на гостите, аз им казах, че как те да служат на гостите на събранието днес. Накратко на гостите ще обърна вниманието им, че гостите също имат задължения и работи, които той трябва да върши. В исляма има много права за гостите, но ислам е толкова добра религия и е справедлива религия, че който не дава внимание, не само посветва да се обръща внимание само една страна, но на другата група също казва, че вие трябва да също да извършите своите права и онези права, които трябва да изпълнявате, трябва да ги изпълнявате. Защото това, който обич, любов и братство разпространява в обществото, обещания Масия алейхиссалату вассалам, когато една година, когато той не беше доволен и нямаше годишно събрание, тогава защо беше така? Защото онези хора, които участваха в годишно събрание, техните морали бяха такива. Гостите, защото гостите не изпълняваха своите задължения и права. И така той алейхиссалату вассалам бил ядосен от тях, имаше болка. Той не беше ядосен за това, че той имал някакъв проблем от гостите, които участваха в събранието. Но той беше ядосен за това. Вие хора, които участвате в събранието, вие не изпълнявате правата на един на друг. И когато вие не само изпълнявате правата на един на друг, но също показвате гордостта и другите такива неща, вие искате повече удобства от другите, идвайки на събранието, така показвате, че това е някаква материална изложба
Но целта за събранието е за повече да имате страх от Бога и да имате по-силна връзка с Бога и да изпълнявате правата помежду си и за един за друг. Повече желание да имате за жертва и да жертвате за другите. И когато той е гледал, че някои хора не са такива както трябва, тогава той имаше много болка. И той с ясни думи показа тези неща, че гостите, които участват в събранието, когато те идват в събранието, те не са само гости, че като гост, че те да очакват удобства и луксоз за тях, но трябва да имат жертва, чувства за жертва и за тези морали трябва да имат качества, трябва да имат повече. И целта за събранията е това, винаги трябва да ги гледат. Както ви казах, че това е, че връзка трябва да бъде силна с Бога и да има развитие в духовността. Докато не ахмадите гости, ние наистина ще ги грижим и за тяхното гостоприемство, колко е възможно и колкото ние имаме удобства и ресурси, ние ще ги служим. Особено някои народи, техните глави, те дойдоха като гости, докато те са като гост, дойдоха, тяхното гостоприемство трябва да се обръщате особено внимание за това, защото това е заповед на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, че главите на народите, които ще идват при вас, трябва да им дадете уважение и ги уважавате и да ги служите както трябва. И така, онези хора, които търсят истината, те много такива хора идват. Няма значение кои са те, тяхното гостоприемство ние трябва да изпълняваме с добър начин. Тези неща обещания Масия алейхиссалату вассалам ни е учил, затова той е на работниците, на където готвят храна, че дали вие познавате на някой или не познавате, дали някой е голям или е малък, дали е богат или беден, вие ще служите на всичките гости. Но един ахмади, когато идва да участва в събранието, той трябва да мисли, че той е гостоприемлив и е гост. Тогава той ще има желание да жертва за другите. И атмосфера на събранието ще бъде за братство, за обич. Гостите винаги трябва да опитват, че той е да гостоприемливите, да не им даде проблеми, но трябва да улеснява тяхната работа. Това е заповед на пророк саллаллаху алейхи ва саллям през дените на събранието. Тук има временна система, затова тук онези, които живеят тук, те нямат да имат тези удобства, които те могат да имат в постоянна система. Тук има такива платки, където хора ще живеят заедно. И платки има, където фамилиите ще живеят в тази система. Има много слабости за гостите, които идват за събранието. Всичките отдели за гостоприемство за събранието, те са като у дома, а да не ги гледате като, че тези отдели за джамата, те ще служат на нас. Ако някъде има слабости някъде, ние имаме право да им казваме каквото искаме
и да вземаме удобства. Това е неправилно мислене. Тези работници, мъже и жени, които сега работят, те не са нашите работници. Това е тяхното предам. Те са праведни и имат желание да служат, които представиха себе си за гостите на обещания Масия алейхиссалату вассалам и показват тази правед. В тях има много грамотни и богати хора, също има в тях. Затова гостите трябват с работниците, когато има нужда, с мекостта и с обич да говорят и да търсят каквото те искат. И ако те работник заради някакъв проблем, той съжалява, тогава трябва да приемете неговото съжаление. И така, младите момчета и момичета с много обичте работят. Сега те понякога те от големите или големите не показват, не отнася с тях с добър начин. Тези младите имат проблеми и изпитания. И тези големите им дават тези изпитания. Затова всеки трябва да бъде внимателен. Големите трябва да отнасят с малките с обич и уважение. Всеки Ахмади, който участва като гост, да не мисли, че той е само един гост, както ви казах, но за това той трябва да участва, че моя истинския цел, участвайки в събранието, да получавам молитвите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, да имам полза от благословите на годишно събрание и да имам развитие в духовността, а не за малки неща, заради тях да не използва своето време и да даде проблеми на другите. Но на работниците, тук отново пак ще им казвам, че каквито ще бъдат положения, как другите ще отнасят. Вие с много добър начин, с търпение и с търпение трябва да бъдете търпеливи. Гостите каквото имат да ядат през тези 3 дни, те с много добър начин трябва да ядат. Вижте колко е това голямо желание, че някои хора, които са офицери в своя живот, само за това, че те искат да служат и вземат баракат, да служат на гостите на обещания Масия алейхиссалату вассалам. С желание те приготвят храна. Затова, когато имате вкус за храна, ако е горе-долу, тогава не трябва да обвинявате. Но работници трябва да помнят, които раздават храна, които дават храна, когато раздават храна, трябва с уважение. Ако някой пита за 10 пъти манджа и иска, както той иска манджа, трябва да дадете на него. Понякога, където раздават храна, за малки неща имат проблеми. Трябва да пазите от такива проблеми. И така и гостите трябва да дадат внимание, че ядейки храна, колкото е по-бързо, да излизат от платката за храна, че другите хора да влизат и с удобство да ядат. Организация опитва, че повече хора да ядат на едно време. И така и мястото те опитват да правят по-широко място, но когато повече хора там има проблеми, ако гостите им ще помагат, тогава ще има удобство. За гостите другите удобства
да къде да мият тоалетните, те искат да ги правят по-добри за тях. Но както ви казах, че тук е временна организация и система. Гостите имат проблеми понякога. Трябва да търпете тези неща през нощта. Аз получих рапорт, че една тоалетните не работиха през нощта правилно. Там имаше трудности за малко време. Те затвориха това място и организацията опитва да ги поправи, но гостите може би ще има повече трудности, ще имат. И освен това, в миналия петък ви казах, че в транспорт и паркинг за удобства да имат, има промяна. И докато аз, който има репорт, с това тези удобства има много по-хубава система, който имаше задръсквания за колите, това няма сега и сега. Но пак за паркинг и транспорт те трябва да помагат на организацията в другата система също, където как на колите и на хората, където ще ги наредят в линиите, там те трябва да правят така. Както ви казах, че паркинг за колите има широко място с автобуси, хора ще докарват тук. Трябва да помогнете на организацията. Ако ще така те помогнете, тогава няма да има задръсквания за колите. И хората, които много късно дойдоха в петък, и хората на мен ми казваха, че идвайте, и хората ще идват не на време, но тази година хората дойдоха на време. И както преди ви казах, че започвайте своето пътуване преди време, на време да пристигнете, че в паркинг и чрез автобуси и да пристигнете на време до мястото на събранието. И така и за проблемите на защитата има повече на всяка година. Затова където помогнете, където ви гледат в мястото на защита и вашите картите, и където имат писма, то трябва да показвате. Колкото те искат, трябва да показвате своя карта и пас, за не давайте на другите. Понякога хората дават картите за зелено място на другите и да не дадете другите такива неща на другите. В миналите години имаха такива случаи. Хората дадоха картите си за особено място, на някой приятел или на някой познат дадоха. И това неправилно даване на картите. Те също вършат работниците, те трябва да бъдат внимателни. Онези хора, които гледат на хората, ако някой има две карти, освен ЕМС, трябва да гледате двете карти и да гледат, че те трябва да бъдат еднакви на едно име. И така и в тази година, може би, система за защита ще гледат това нещо и да спират онези хора, които докарват вода със себе си. Трябва да помогнат за това, че това е от държавата, властите, ние да се обръщаме внимание към това. И това е за защитата на всичките хора. Затова всичките трябва да помагат. Секурити работниците, които работят там, че дали някой познат или не познат, дали е работник или не работник, има той служител или работодател, трябва да гледа на всичките.
никой не трябва да мисли, че това не е добре за него. И нито онези, които са система за защита, да срамуват. И това е важно също, че всеки човек да гледа атмосфера си надясно и наляво, това е много важно. И най-повече, както преди ви казах, през тези дни, много трябва да се молите. Нека Бог да благослови на това събрание с всякакви начини, да гледате излъчването на събранието и да не вървете тук и натам. Организацията трябва да мисли това нещо. Преди ви казах много пъти, че организация е да опитва повече удобства да дадат на гостите. Понякога не идват ядейки, пристигат тук, нямат навик да закусват. И когато пристигат тук, че заради те нямат храна, за това някои те са болни, те не могат да бъдат гладни, ако някакъв такъв човек. И те трябва да имат нещо да хранят, там трябва да имат хора на работа, които да раздават храна на гостите. Те трябва да ядейки бързо да се връщат обратно и да слушат събранието. И така организация трябва да гледа, че пазарите трябва да бъдат затворени, никакъв стал или магазин, нито те трябва да бъдат там. Всички трябва да слушат събранието. Там трябва да имат система за защита и отдел за пазара, там да има защита. Ако някои хора нямат спокойствие, те няма да сядат на магазина, там трябва да слушат на едно място, да слушат събранието и гледат по телевизия и така. Искам да ви кажа, като джамата, като всяка година, тази година, има изложби за Review of Religion, има изложба и така. За Кафне Масih има изложба. Тази година не мусулманите учени хора ще идват, ще произнасят лекции, има въпроси и отговори. Онези хора, които имат интерес, трябва да имат, използват това време. И така и Al-Fazl и Review of Religion, там ще има възможността да пишете един стих с ръце Корана. Хората участват с много интерес. Участват в това, които имат интерес, те трябва да участват. И така и отдел архив, те ще показват няколко книги и другите благословени неща. Това трябва да гледате. И там снимките ще имат изложба снимки, но трябва да помните, когато има събранието, те всички ще бъдат затворени. Всички да слушат събранието внимателно и да имат полза от речите с благословите на хора, учените хора. Те много труд приготвят своите речи, трябва да имате полза от тях, а не само това, че само за любимите речи да слушате и да гледате и на другите да не обърнете внимание. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, всичките хора трябва да слушат внимателно. Аз на моя джамаат и на себе си и за себе си само искам това и харесвам това, че тези думи, които произнасят в лекциите, да не харесват и целия сел да не съвърши само с думите, че онези, които произнаси реч, колко има зор и сила в своите думи. Аз не се радвам с това. Той каза, аз харесвам това, а не с показване и за хората. Няма такава показване.
Това е част на моя природа, че тази работа, който искаме да вършим, само заради Аллах да вършим. Всяка дума, която произнасим, само заради Бога да произнасим. Аз казвам, каквото казваме, само заради Бога да казваме. Че Той да се радва от нас. И каквото искаме да слушаме, мислейки да слушаме, и за това ще ги подчиняваме, за това да слушаме. А да не само да вземаме част да казваме, че днес беше много хубав реч. Да слушаме, с внимателно да слушаме, с това намерение да слушаме, че се ги подчиняваме тези думи. А да не само, че се хвалим този звук или реч. Мусулманите, които имаха проблеми, изпитания, заради това, защо това бяха мусулмани? Защото те не слушаха заради този сел. Толкова събрания и анджумани събрания има там, големи хората произнасят своите лекции и речи. И може би те плачат заради състоянието на народа, но тези неща не действат на хората. Народа няма развитие, повече лошо положение. Това гледаме сега, това състоянието е по-лошо в света. Защото в тези събрания хората идват и участват, те не отиват в тези събрания с праведността. Това особено нещо, всеки трябва, който участва с праведността, да слуша и да гледа събранието, да слушат речите и с това намерение да слушат, че ние колкото и ще има възможността, ще изпълняваме тези неща. Ахмади улама, то е благословен, са благословени от Бога, че те от обещания Масия алейхи салату ва салам вземат, те използвайки думите на Бога и Неговия пратеник, и те разказват за духовността и за знанието. Ако хората наистина ще използват тези речи, тогава хората могат да имат една революция в своя живот. Бог на всичките участващи да даде възможността да изпълнява целта за събранието. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.